началото на настоящата година екипът на ERP-BG посрещна в нов офис. Заимствал от възрожденските къщи елегантния контраст между сияйно бели стени и обзавеждане в тъмен дървесен оттенък, офисът има всички удобства на модерното работно пространство, включително зала за почивка и кътче за хранене, които служат и като социална зона за сплотяване на тима. Основният мотив за нанасянето в новия офис обаче е увеличаването на екипа. В момента в ERP-BG работят вече 25 специалисти. Увеличението е следствие от осъществените от компанията стажантски програми. В резултат, 4 студенти се озоваха директно от студентската скамейка в бизнеса. Така академичните попълнения в ERP-BG стават общо 8, защото 4 от служителите са и университетски преподаватели. За сътрудничеството на ERP-BG с академичната общност у нас, за студентите и техния интерес към системите за управление на бизнеса, разказа Наталия Футекова, управляващ сътрудник на ERP-BG и преподавател в УНСС. В последно време екипа на ERP-BG стана вече над 25 човека, като последните 2 години засилваме тенденцията кадрите все по-често да ги взимаме от университета. Университет за национално и световно стопанство, в който аз също така преподавам, в специалност бизнес информатика. Така че мога да кажа, че вече 9 или 10 човека са именно хора от университета, като 4 сме редовни преподаватели в университета, а останалите са наши студенти. Кои бивши, кои сегашни. И така мога да кажа, че точно така някъде 10 човека вече сме от нашата специалност бизнес информатика. И партньорството е в няколко отношения. Първо в отношение свързано с обучението. Преди може би 3 години в нашия университет и в нашата катедра започна инициатива връзка между бизнес и образованието. И в часовете, които аз водех, които са пак свързани с ERP системите, започнах да каня фирми от бизнеса, които да представят своите системи и да дават практически знания на нашите студенти. Включиха се така, може би около 7-8 големи български фирми. Идваха в часовете и показваха практическите знания на студентите. Това е първият аспект, в който ERP България работи с университета. Другият аспект, в който работиме, ние предоставихме за целите на обучението нашата ERP система. Дарихме на университета, така че студентите могат спокойно да работят с нея по време на часовете. Третия аспект, по който работиме с университета, това е кадрите, които ние взимаме оттам. Пуснали сме стажантски програми, които горе-долу обявяваме всяка година сред студентите. Студентите кандидатстват за работа във фирмата. Ако бъдат одобрени, те започват да работят при нас. Идеята е, все пак да минат 6-месечен стаж, но до момента няма студент, който да е дошъл на стаж, да не е останал после да работи във фирмата. Аз съм на мнение, че студентите в рамките на 3-4 месеца, които имат часове по ERP системи, един път в седмицата по 3 часа горе-долу, те не могат да придобият цялостна представа за тези системи. Виждам го и по хората, които дойдоха да работят тук при нас. Те могат да придобият една обща представа, така схематични знания могат да получат по ERP системите. Една ERP система е доста голяма. В нея има, освен много функционалност, има много практическо знание. ERP системите съдържат в себе си най-добрите практики за даден бизнес. На един студент, който никога не се е занимавал с такива системи, му е много трудно да придобие наистина така ясна представа в рамките на 3-4 месеца.
Така мога да дам за сравнение, че примерно хора, които започват да работят при нас, те първите 6 месеца само се обучават. Те са по цял ден тук, на 8 часов работен ден и горе-долу след 6-тия месец те започват да разбират какво има в тези системи. Просто наистина те са много големи системи, не могат да бъдат обхванати в рамките на няколко месеца. Аз мога да кажа какъв експеримент си направих аз с студентите първата година. На първото упражнение аз просто оставих студентите в една ненастроена ERP система с пълната функционалност. Просто ги оставих да влезнат вътре, да пипат, да ровят, да издадат фактура за продажба, да продадат нещо, да купят нещо с абсолютно пилотните екрани в системата. Естествено, всичките бяха тотално объркани, стигаха до някъде, не могат да продължат, системата не им дава, не са изпълнили реквизити на документи, връщаше ги ужас. На второто упражнение им показах ERP системата, но вече настроена специално за тях, с конкретни задачи. Разликата беше огромна. Когато им даваш нещата по стъпки, системата е настроена за конкретни обучени задачи, които се правят с нея. Направих лично този експеримент, за да могат да видят разликата между цялостната система и системата, която първо вижда един потребител, когато е настроена за нея. Естествено, има полза да работят с ERP системите в часовете, защото първо те свикват с тях, свикват с терминологията, свикват с начина на работа. Това в последствие е доста полезно, особено ако те продължат да се развиват в IT бранша. Голяма част от студентите така установих вече в практиката, че от фирмите, които се презентират в университета, наистина може би така 1/3 от студентите отиде в бранша, в ERP бранша, което за мен е много голямо постижение. Имам случаи, в които студентите ме гонят да започнат работа тук или да им съдействам, след като въобще мине семестър и те завършат. Когато започнат да ходят по интервюта за работа, когато започнат вече да се ориентират къде искат да работят, сблъскват се с тези системи, сблъскват се с фирмите от бранша и тогава започват да търсят съдействие и оценяват какво сме им дали. Един студент прави трудна преценка, защото той не разбира от нашия бранш. Той е далеч от тези системи, докато все още е студент. Обикновено това се осъзнава, когато се вършат или влезнат някъде в бизнес.